са сини фанелки, са на път да повторят поне да повторят постижението си от миналата година. Но ще узнаят името, ще узнаем имената на двата финалисти. Меси с няколко финта. Удар и гол! Ето това е Меси. Страхотно изпълнение, страхотно финтово движение от страна на Меси. Замахна, че ще стреля към вратата, прибра топката, по този начин си освободи. Еми да, голям Меси, потвърждава се за пореден път, защото не го казваме ние, те фактически делата са важни, в случая какво се показва на терена. Ние дори не говорим, на което гледат нашите зрители, абсолютно. Те го гледат и статистика.